Какво става, хора? Васил Петков, Bitcoin Community, we're online again. И така, приятели, днес в днешното видео ще ви представим един ап, едно приложение за телефон, което доста обезмисля работата на банките и мен това лично много ме радва, защото ми е писнало по принцип, когато се правят международни преводи или преводи в някаква точка на света, която е извън България, да си плащат излишни пари. Защото, знаете, смисъл, лично аз, когато примерно се е налагало да се правят такива преводи, банката ми искат 15 евро за сума. Примерно, ако искам да пратя 5 евро, ми искат 15 евро. И логиката малко ми куца и ми се губи. Естествено, това си е тяхна политика и който иска ги пуска, който не иска не ги пуска. Нали, има един такъв момент. Но става въпрос за едно приложение, което се казва Revolut. Не знам някой от вас дали е чувал за него, но това е супер яко приложение, което доста ни улеснява и премахва тези фита, тези комисионни, които ние трябва да плащаме. Трансферите стават супер бързо, но за това ще поговорим малко по-късно. В общи линии Revolut, това е създадена преди около, мисля, 2 години от това, доколкото се информирах. Фирмата е работила, в смисъл самата концепция на този продукт е да работи с фиатски пари, в смисъл с такива валути, които са познати на по-голямата част от разменни валути, които всеки използва и наброяват тяхния ап, наброява над 120 такива валути, в смисъл става въпрос за евро, долари, йени, британски паундове, така нататък, в смисъл, че са много в общи линии. И тези валути могат да бъдат преобразувани, ексченджвани, пращани на всеки един, във всеки един момент, без ограничение. 24/7 е цялата поддръжка на апа, няма никакви проблеми. И това става без никакъв фи от човек на човек, който има това приложение. Също така могат да се правят банкови трансфери, можете да пращате пари от приложението в вашия банков акаунт, примерно във вашата банка. Естествено, отново не плащате пари, няма комисионно и при това. Естествено, вие имате, на вас ви се дава и IBAN, в смисъл, вие вече сте като част от тази виртуална банка и по този начин вие естествено може да получавате и пари по банков път от физическа банка, в смисъл от такава, която е, примерно, от която искате някой човек да ви прати пари на вас. И по този начин също получавате парите си в вашата сметка в Revolut, което е много готино. Другото яко нещо е, че те имат и пластики, в смисъл, че имат физически носители като карти, които картите работят с MasterCard, в смисъл, това са MasterCard карти, които могат да се използват във всяка една точка на света, във всеки един банкомат, който поддържа MasterCard, аз смятам, че няма такъв, в смисъл, наоколо няма такива, които да не поддържат MasterCard. Така, в общи линии днес поръчахме такава карта, премиум пакет и аз записах едно видео от моя смартфон и сега мисля да ви го пусна и малко да поговорим за самата карта и това как да си я поръчате, ако имате това желание. Не ми беше много ясно как трябва да се случи целият монтаж на видеото, затова го направих на 2 части и записах естествено от апа, след това го свалих на телефона, но това вече са подробности и направо ви пускам това и ви показвам за какво става въпрос. Ето това де-факто е апа, на който ние ще си поръчаме карта. Виждате, имаме налични 10 евро, които бяха пратени абсолютно за секунди и имаме вариант, ето тук има различни опции, които след това ще ги разгледаме и сега ето тук виждате, когато цъкнете, естествено на вашия ап, виждате, ще го спрем сега, за да мога да говоря и да ви обяснявам. Виждате, може да си поръчате виртуална карта, може да си поръчате физическа карта и естествено може да линкнете друга такава карта, която вече е налична във вашия акаунт. Имате право да имате до 5 такива карти на едно име, на ваше име. Ето тук отново, иска да ви кажа, в смисъл това, което направихме е, че цъкнахме ето на тази иконка Cards и отново ни излизат трите различни опции, които са ни дадени, а пък тук беше, така ще го дадем, просто цъкнахме на Order a Revolut Card Now. В смисъл, че просто двете опции ви показвам. Ето така. И сега отново продължаваме нататък. Естествено, ние искаме Physical Card, ще цъкнем на тази карта, за да може да си изберем вида на картите. Това, което виждате в момента е началната карта, в смисъл това е тази карта, която не е премиум де-факто, с която има някои ограничения при самите разплащания, при самите лимити, така да се нарече, при самите лимити на тегляне и различните преференции, които вие имате с вашата карта. Това е стартовия пакет. След това виждате, ето така изглежда MasterCard, Alabama, Revolut, което изглежда доста готино. Тук това са другите видови карти, които се водят премиум и които имат доста повече опции и някои
така, как да го кажем, готини неща. Като искате да си поръчате, пак го спирам тук, като искате да си поръчате карта, която е обикновена, виждате, имате различни методи на доставка. Естествено, вие си давате вашите данни в самия ап и след това вашата карта бива доставена на този адрес. Виждате, че при Express Delivery вие трябва да дадете 20 евро, за да бъде преведена вашата карта, нали, така да се нарече, смисъл, за да ви бъде доставена е правилната дума, може би. И виждате, че това ще се случи от днешна дата, нали, ако го смятаме до 18 януари, картата ще бъде при вас. Ако желаете да бъде стандартна поръчка, това ще се случи до 24 януари и това ще бъде 6 евро, което, нали, намаля таксата. И другия вариант е естествено да си поръчате така Global Express Delivery with Premium пакета, в смисъл с тези преференции, за които говорим. По този начин картата е безплатна, но естествено има и месечна такса. Защото естествено, ако няма фи, нали, ако няма комисионни, ако няма месечна такса, вече се почва да става малко подозрително. В общи линии знаете, че и всяка карта на всяка банка има месечна такса. Това, нали, си е напълно нормално. След това продължаваме нататък и ние ще върнем назад, защото ние ще си поръчаме премиум карта. Ще решим каква карта да си изберем. Виждате, има варианти розова, бяла, черна и така нататък. Предполагам, че розовата няма да бъде за нас. Реших лично аз да си вземем бяла. Ето тук ви излиза сега да видите самите upgrade options в този премиум пакет, който може да получите. След това смисъл, това излиза на вашия смартфон и тук вие може да разгледате всичко за какво става въпрос. Видяхте долу цената 7,99 на месец, но това ще споменем малко по-късно, защото има и опция да намалите това с 14%, ако закупите смисъл картата с годишен пакет, така ако мога да се изразя. И така, сега ще видите, това са опциите, смисъл, това са нещата, които ни предлага тази карта. Виждате, че вие може да теглите до 400 паунда или евро, зависимост от валута, в която сте избрали да бъде вашата карта, от всеки един банкомат в всяка една точка на света за месец, което е без абсолютно никакъв фи. Виждате, това са 400 паунда на месец, които може да изтеглите без абсолютно никакъв фи, а пък ако теглите, нали, над тази сума през целия месец, вие ще имате 2% фи. В смисъл, вие може да изтеглите 400 евро на куп, в смисъл, това ще ви бъдат 800 лева, които вие ще вземете и това абсолютно няма да има никакъв фи. Тук точно става този момент, става въпрос за хора, които примерно пътуват напред-назад из Европа, чужбина и така нататък по целия свят и знаете, че когато примерно имате карта, която е направена в Германия или в някоя друга част на Европа и дойдете в България, в зависимост от това банката какви такси ни удря, варират от 2 до 5 евро, което, нали, смисъл ви се дърпа от сметката, когато теглите пари от примерно български банкомат. И в общи линии това е с фия и с лимита за тегляне от банкомат. Смисъл, лимитите ви за ден са доста по-големи, после ще ви го покажа, като става въпрос за примерно за купуване на стоки и така нататък, смисъл, защото това е MasterCard и може да се използва абсолютно навсякъде в мрежата. Виждате, това е, че смисъл, може да пращате пари unlimited навсякъде, във всяка точка на света, в глобален аспект. След това виждате едно от интересни неща и това, което нас горе-долу ни вълнува, но за момента то не работи на 100%, но ще кажем и за това. Значи това е криптокъренси, смисъл вече с започване и с набирането на скорост на самата платформа Revolut. До момента са работили само с фиатски валути, както казахме, вече вкарват в своето портфолио, вкарват и криптовалути, което, нали, за нас е много добре и в общи линии мога малко да ви обясня откъде, какво става тук. Значи, първо, има, нали, преференция, в смисъл има идеята това да се случва като криптовалутите, които ние закупуваме в момента, единствено и само ние може да ги държим и да ги разменяме за евро или за валута, която решим. В смисъл, купуваме си биткоин, защото самия Revolut работи с Coinbase и примерно си закупуваме някаква сума биткоин, която ние желаем и си го държим в нашия Revolut акаунт. По този начин, когато примерно цената скочи, естествено ние може да го продадем за евро и по този начин да имаме печалба от покачването на биткоина. Но за момента ние не може да изпращаме биткоина, който имаме, количество биткоин до биткоин адрес. В смисъл, не може от вашия ап да пратите примерно биткоин до Bitfinex или до Bittrex, така нататък, в смисъл до ексченджове или пък до BitConnect и различни такива лендинг платформи. За момента единствено и само може да ги обменяме и да ги ексченджваме в евро или друга такава валута. Но другото интересно е, което и един, така да го кажа,
лек трик, който може да направите и смисъл да изпуснете доста фи, доста комисионни покрай прехвърлянето на пари. Защото виждате, че в последно време нещо става и виждате и ExchangeBG и другите сайтове, работа става тромова. Естествено това от ExchangeBG зависи от Kraken тези дни, което се случи, но това не го коментираме за момента, а самия ап ни дава тази възможност. Когато ние имаме, знаете, че когато от Coinbase вие прехвърляте пари във вашия EuroWallet, отново Coinbase ви взима комисионна. Естествено, знаете, че Coinbase работи с GDAX. В смисъл, че GDAX е екшенджа на Coinbase и той работи абсолютно и само с тях и в смисъл не работи абсолютно само с тях, когато прехвърляте от Coinbase към GDAX, вие нямате абсолютно никакъв фи, смисъл фи е нулев и става за секунди. И примерно, каква е идеята? Когато имате биткоин, който е в Coinbase или пък дори в GDAX, вие прехвърляте от Coinbase вашия биткоин в GDAX. По този начин вие пропускате вашия фи. И след това от GDAX вие прехвърляте сумата, която сте прехвърляли в евровия wallet и вместо да имате този фи към банката и така нататък, вие го прехвърляте директно към вашето приложение в Revolut, съжалявам, и там има една минимална такса от 0,15 цента, която е от GDAX към изходящия withdraw. И в общи линии това е много готино, че може да си спестите едни пари, когато направите такива прехвърляния през GDAX към Revolut. Естествено от Revolut вие може да пратите вашите пари в вашия банков акаунт, ако решите, нали, да ги имате парите налични в вашата банка, но според мен също това вече е зависимост от вашето желание и така нататък. Естествено, когато имате и пластика такава карта, вие може да идете и с тези пари, които са ви прехвърлени от GDAX в картата на Revolut, вие отивате и си пазарувате какво си искате в всяка една мрежа, магазин, така нататък, смисъл каквото си решите, защото това е MasterCard, така да го наречем. Така, тук видеото е едно и също и продължаваме към това. Какви са другите опции, какви неща има. Виждате, има доста интересни неща от гледна точка на това, че примерно имат free card delivery, естествено за това, което казахме, че карта ще ви дойде безплатно. Другото нещо, което имате медицинска застраховка, имате приоритетен съпорт в самото приложение, защото по принцип в тези приложения се работи с бот, в смисъл, че с бот, който праща коментарите, в смисъл праща отговори на вашите въпроси. Тук вие получавате съпорт, който е от реално лице, което, нали, е много готино. Виждате, имате и ето тук някъде бях цъкнал на турботрансфера, мисля, че беше. Така. Да, за турботрансфер става въпрос, че когато вие сте държател на такава премиум карт на Revolut, вие получавате много по-бърза транзакция до вашата банка за няколко дена. В смисъл не става въпрос за 2-3 дена, мисля, че за един ден става цялото прехвърляне, което, нали, също е една опция, когато смисъл една преференция към самите вас. Другите неща, виждате, тук има Airport Launch, така нататък, в смисъл, естествено има и Device Insurance, това е застраховка 20% от вашия телефон, на който вие сте притежател и имате апа. Когато примерно телефона падне и се щупе, вие отново получавате 20% от неговата цена и така нататък, което, нали, също си е много готино според мен. Така, другото нещо, което да кажем е, че вече като тръгнем да си поръчваме карта, виждате какво става. Тук имате запитване дали ще направите годишен договор, по този начин ще платите 82 евро наведнъж и ще спестите 14 евро за цялата година, или пък ще си направите месечния такъв. Виждате, за 8 евро на месец вие отново получавате вашата карта. Минимум това е 12 месеца. Вие подписвате договор с тях, така да го наречем. В смисъл 12 месеца вие трябва да плащате тези 8 евро. В смисъл използвате или не използвате този акаунт. Така ако мога да се изразя. След това продължаваме нататък. Ние избираме 7,99 и си взимаме картата с месечна такса, така го наречем. Виждате, нали, тук вече ни казва, че апгрейдваме нашия акаунт в премиум, което, нали, ни прави малко по-големи тарикати или казари, не знам как така да го определим. Така, след това продължаваме нататък, вече сме Welcome Revolut Premium. Така, направили сме го тук, сега ще си изберем каква карта, както ви казах, аз реших картата да е бяла. Виждате, вече си имаме Global Express Revolut, в смисъл, че тя е напълно безплатна по този начин, free, защото сме с тази премиум карта.
Така, след това тук имате на предното има да си въведете точните данни, адреси и така нататък. Аз съм го пропуснал, нали, за да не се компрометира моя адрес. И в последствие тук трябва да си въведете вашия пин, който ще ви бъде уникален и единствен. Естествено след това той може да бъде сменен когато го решите. Виждате, ние вече сме се регнали, радостни и вече нашата карта е на път към България и се надяваме скоро време, нали, да се получи. Естествено, вие може да се следите картата как се движи в порядъка на своето получаване и така. Виждате, че сме получили и имейл, ето тук горе, на нашата почта, че вече сме картопритежатели, държатели на тази премиум карт. Естествено, аз им дадах и 5 точки, че ни е харесало как са се държали с нас в приложението Revolut, алабала. Ето тук за това, което говорих, че вече картата се изпраща. Ето така и продължаваме нататък. Тук има едно Freeze Card, което е една опция супер интересна, когато картата може да ви се конектне с локейшена на телефона и примерно когато искате да си, примерно ако някой ви е взел картата и иска да пазарува с нея без да телефона на който е апа, не може това да се случи. В смисъл, че когато локейшън на телефона е пуснат и вие примерно идете в магазин, трябва вашия телефон примерно да е в джоба или на разстояние там колко 1 метър или нещо такова беше, за да може да си пазарувате, което е още един вид защита към това, което правим. Виждате, както ви казах, това е нашия акаунт, в който изпратихме 10 евро за секунди, точно наистина за секунди. И тук исках да ви покажа какво и как изглежда самото приложение вътре в неговата същност. Виждате, това има доста полезни неща. Това е анализиране на това как сме харчили парите си за месеца и това е, виждате, категориите, в които примерно ние сме изхарчили за сервис, ентертеймент, здраве, ресторанти и така нататък. Ние може да поставяме парите си и да следим за какво сме харчили през този месец. Виждате, това е месечно колко пари сме изхарчили и това е в кои страни, в които сме били, сме харчили пари. Всичко, нали, зависи от това как сме използвали тази карта, което според мен е една много готина функция. Виждате, ето тук да кажем за тези payment methods. Тук става въпрос за тези най-интересни неща, така ако мога да го нареча. Как да пращате пари, как да получавате и какви неща в общи линии ни предлага Revolut. Когато вие сенднете, ето тук от този бутон Send, когато го цъкнете, на вас ви изкарва телефонни указател с всички номера, нали, на хората. Естествено, всеки, който има този ап Revolut, е отбелязан с кръгче Revolut. И когато това се случи, нали, вие може да изпратите пари, колкото решите от вашата банкова карта или от вашата сметка или от сметката ви в Revolut. За секунди се случва, наистина буквално. Другия метод е банковия метод. Ето тук, в който вие може да правите преводи до различни точки на света. Естествено, отново безплатно, което, нали, е най-интересното и готиното в този случай. Виждате, избирате си как на мен ли си прата пари по бизнес или пък на друг човек. Избирате примерно another person. Виждате, че вие се намирате в момента в България и затова ще пратите пари в българен лев. Де факто, вие ще пратите сумата в евро, но ако искате превода да бъде в български левове, той ще бъде получен в български левове, което е, нали, много готино. И ето тук виждате, че пишете естествено името на този, който ще ги получава, IBAN-а, SWIFT-а, мобилния си номер и имейла, което, нали, е като един нормален банков превод, който трябва да се случи. Виждате Българен лев. И връщаме се назад. Това беше с банковия трансфер. Другото, което е като опция, виждате Request Money. Request Money ще рече, че когато примерно сте закъсали и нямате кинти и някой ваш човек има примерно пари в Revolut, апа си в системата и така нататък, вие може да му направите едно запитване, една жалба за заем, как да го нарека, смисъл, примерно искате 20 евро, пращате му един реквест и той, ако реши, ви отговаря с 20 евро, ако не си стоите без пари. Другото нещо, ето това Split Bill, което виждате, е примерно когато сте на ресторант или нещо е такова и искате да си разделите сметката с хората около вас, които те също имат Revolut, вие просто взимате това, колкото вие искате да платите, и давате, нали, Pay и след това другия след вас може да доплати сметката и да надгради това, което вие сте дали, по този начин да платите цялата сметка, което е
доста интересно. И другото, ето това са тези recurring payments, не знам дали точно така се произнася, това са месечните плащания. Примерно имате плащания ток, вода, така нататък, сметки в общи линии и искате да ги плащате на една и съща дата. Примерно си определите една дата, 20 и някой си, примерно 25 и на 25 автоматично тези пари ви се изпращат и си разплащате сметките, но в зависимост от това, ако имате пари в картата, ако нямате, някакво се случи. Хора, в общи линии, това е отново това физикал, така нататък, може да имате до 5 карти, както казахме, до 5 карти. Виждате, това е долу в апа на More, когато дадете. Тук има различни неща, това е сапорта, това е рейта, де факто как се движат самите валути спрямо една друга, може да ги ексченжвате една в друга. Виждате криптокърнсито, за което говорихме, премиум нататък има кредит, което е coming soon, де факто ще може да кредитирате и да взимате кредити от Revolut, но това ще бъде по-нататъка. И в общи линии тук направихме, тук си пуснахме да може да си купуваме криптовалута от тук. Виждате, така, спрямо законите, естествено, четете, дисклеймери, така, агри и ето тук вие може да си взимате биткоин на цената, която естествено, принцип казва, че дават най-добрите рейтове в общи линии. Виждате, на 11 641 евро се продава в момента този биткоин и естествено вие може да си го ексченжните, ако имате достатъчно евро и да си го закупите. Така. Нещо друго, какво мислих да ви казвам? За профила. Мисля, да, ето това е профила. Примерно, да, виждате Васил Петков, a.k.a. аз. И виждате, че Personal Details, естествено може да си смените адрес, така нататък, Account Details, Price Plan, Premium, де факто това е нашия план и верификации и лимити. Естествено, надолу има линкове към тяхния Facebook, Twitter и така нататък. Смисъл, че всичко е супер яко направено. И като цяло това е смисъл. Според мен Revolut е една много готина история. Другото нещо, което иска да ви покажа е лимитите, смисъл на картите и на това, на теглянето от банкомати. Виждате, максимум, ето тук, максимум Daily Card Activity Limit е 5000 евро или евро, което ще рече, че вие с тази карта може да похарчите 5000 евро за един ден, пък може да теглите до 400 евро без такса и над 400 евро да теглите вече с 2% такса, което ще рече, че вие може да плащате, да се разплащате и да си харчите пари до 5000 евро на ден с картата, което е доста голяма сума. Виждате, ето това е 33 000 евро годишно вие имате лимит на вашия акаунт, което в смисъл наистина е доста голямо. Това са 60 и кусур хиляди лева. Виждате, максимум за деня може да теглите по 2200 евро от банкомат, което в смисъл също е много висок лимит. Естествено, когато е над 400 има фи, което отговорихме. И виждате максимум 33 000 евро от банкомат за годината може да теглите. Максимум карт 5. Хора, това е. Мисля, че това е за Revolut. Ако имате желание, естествено може да си изтеглите апа или пък ето от тук аз ще оставя линк, в който вие може да се регнете през него. Виждате Get Started и ви се изпраща линк. Другото нещо, което искам да ви кажа само при регистрацията е, че в момента не се поддържат абсолютно всички държави. Когато започнете, ще ви иска една верификация, която не е абсолютно задължителна, но когато ви иска верификация, ще иска да си снимате личната карта и след това си направите едно селфи с телефона и когато дадете на карта ID, ви изписва, че България няма в листата, затова вие давате на паспорт, снимате си картата и след около 10 на минути карта ви е верифицирана и няма никакви проблеми, получавате имейл и всичко е окей. Когато значи карта ние трябва да я получим, мисля, на 18 или нещо е такова. Когато се получи картата, аз лично ще ви я покажа, да видите за какво става въпрос и след това даже може да видим на банкомат дали се изтегли някой лев. Ако и това стане, вече всичко ще грами. Това е за днес, хора. Надявам се да съм ви бил полезен. Васил Петков, Bitcoin Community. I was online again. Ако имате въпроси на страницата Bitcoin Community, и това е. Аре, чао, до нови срещи, чуваме се, виждаме се и продължаваме напред. Аре.